баба Мара, личката ми е жена. Мало, затъши бъл чисто голичка. И голичката какво е. И призородата. А тя тъпта бабичка на 60 години. И го вика, ще ташивам гола. Ще ташивам чисто голичка. И сега ти рижда какво Мария го извърли. Всичка жията вратата е. С още един старец додолу с две тракторчета и резаваме дърва на Радел. Помниш ли? То беше студено ли съм тър. Бе, вързане едно за друго тракторчета. Това беше много дамо, тогава не беше нещо. Ти караше Лада толкова студено. Ако на ден дойде с теб Чулуя. Тук? Той приятел, а? Той приятел с пъква, дето кара тулите от вълна четвърна. Аз вика, няма кажи за един гец, дето и давам вълна четвърна. И пихме бира в вагона. Кой е вълна? Там имаше едно заведение в вагона. Пихме по едно студена бира там, ти ги помниш. И после това имаме тулите.